Новите кметове започват работа с бизнеса от ден първи. Работодателите очакват по-добра инфраструктура и усилия за по-бързо развитие. А общините от своя страна искат инвеститори и още по-развита икономика. Как да се срещнат новите кметове и тези, които продължават и остават на поста си с бизнеса? Така започваме разговора с Добрин Иванов. Здравейте и добре дошъл. Здравейте, добре. Какво очаквате от новите кметове, тези, които сега ще седнат на кметските столове за първи път, да бъдат още по-активни от предшествениците си, да чуват повече за вашите проблеми или нещо друго? Всички избори са съпътстват от една голяма надежда за бизнеса, както и за всички граждани. А надеждата е да си изберем управници, които да бъдат по-отговорни, по-компетентни и по-некорумпирани или поне по-малко корумпирани. С особен заряд са местните избори, тъй като говорим за избор на управници в местната власт. Трябва да имаме в предвид, че в България не е осъществена децентрализация на местната власт. Тя до голяма степен е зависима от централната власт. Те от това се оплакват в кметовете. Да, това е големия проблем, защото финансирането се определя от държавния бюджет, което пък така до голяма степен намалява възможностите за политики на местно ниво от местната власт. Така или иначе, местната власт е много важен елемент от бизнес средата, от общата бизнес среда. Бизнеса наистина се надява за активност от страна на местната власт по отношение на осигуряване на условия за привличане на инвестиции и като цяло осигуряване на по-добра бизнес среда. В това отношение ние работим пряко с Националното сдружение на общините в България и именно поради тази причина смятаме да направим, да учредим един конкурс, в който да се връчва ежегодна награда за най-добра община за правене на бизнес. Подобно на конкурса, който се организира най-добър град за живеене от Сдружението на общините. Като в този конкурс да включим елементи и критерии за избор на победител, които да вземат в предвид освен инфраструктурата, освен нивото на местните данъци, такси и данъците, освен нивото на административно обслужване, освен дигитализацията, освен дигитализацията на самите услуги в общините. Също така заетостта в самата община, нивото на средната работна заплата, отношението на местната власт към бизнеса. Всичките тези критерии и елементи ще бъдат взети в предвид и ще излъчат всъщност най-добрата община. Колко време според вас ще им трябва на новите кметове, за да влязат час да завъртят, так грубо казано, колелото, за да могат да влязат в темпа, който е необходимо да се работи в тези условия, в които се намираме сега? Глеждайки към първия тур, на някои от кметовете няма да им необходимо време, защото те си остават на местата. Четвърти, пети пореден мандат. Ма това са единици. Да, единици са, все още предстоят втория тур, където ще бъдат избрани по-голямата част от кметовете в общините. Надяваме се в кандидатите за кметове, кандидатствайки за тези отговорни позиции, да са си давали сметка каква точно е работата на кмета на една община, какви са отговорностите и правомощията и да започнат ударно да изпълняват обещанията, които са давали по време на предизборната кампания. Защото 4-годишният период, колкото е един мандат, е много кратък и няма време за подготовка, а и всъщност има и много проблеми за решаване. Толкова доколкото пред трите най-големи в града стои сега въпроса как ще продължи управлението, в София е ясно, ще има смяна от гледна точка на политическа
и политическа окраска. Сега аз няма да ви питам дали по някакъв начин трябва да се избира между как беше държавна собственост и държавна сигурност, но вие познавате, да, и госпожа Григорова, знаете също така и за идеите на господин Терзиев, но според вас в каква посока трябва да се развива София от тук нататък? Мисля, че програмите на повечето от кандидат-кметовете бяха така взаимствани до голяма степен и така имаше моменти на копиране на предложения. Със сигурност трябва да има по-добра инфраструктура. Със сигурност транспортните връзки и транспорта трябва да бъде подобрен, обществения. Важен елемент е също и училищната инфраструктура, както и детските заведения. Беше ли отворена вратата на общината в последния мандат за бизнеса и срещахте ли общината и общинския съвет като партньор в работата си? В интерес на истината, често сме правили срещи с Столична община, включително и при обсъждането на бюджета, годишния бюджет. Всяка година заместник кметът, който изготвя и предлага бюджетът, организираше срещи с всички национално представители на работодателски организации, където се представяха основните параметри на бюджета на Столична община. Но това бяха така единични моменти, в които нямаше пряко взаимодействие и пряка работа между бизнес организациите. Искате и Столична община. Искате да има повече диалог с местната власт, да, това ли казвате? Със сигурност. Бизнесът има какво да даде. Има и какво възможност да поиска, и да поиска, разбира се. Има възможност да даде правилните съвети за развитието на града. На първо място трябва да кажа, че за нас особено важно беше дигитализацията. София, град на знанието, беше организирано там. Бизнес организациите активно участваха. Дигитална София също създадена по предложение на бизнес организациите. Така че София е най-големия град. В София се работят най-много хора, произвеждат най-големия брутен вътрешен продукт в страната и като процент на глава от населението. Така че много важен град и бизнеса иска той да бъде управляван разумно и да се развива в правилната посока. Обаче, както казват много хора, София не е България. Дайте да погледнем страната как изглеждат нещата. Има ли региони според вас, в които тотално общините не си говорят с бизнеса и нещо трябва да се промени? Има много такива региони. На първо място нашата позиция е, че трябва да се направи нова регионализация. Административна, райони на планиране, административна какво ли не реформа, тези години? Това е една дълго отлагана реформа. 265 общини са много общини за размерите на България. Голямата част от общините или част от общините не отговарят на условията да бъдат общини вече по брой на население, тъй като населението им е намаляло. Част от общините не могат да извършват елементарни административни услуги за населението и за бизнеса, защото нямат капацитет. Трябва да се направи едно задължително от Регионалното министерство ново административно деление и мащабна административна реформа, с което да бъдат укрупнени общини и да бъде намален броят на общините. По нашите изчисления, броят на общините трябва да бъде около 150-160. Това е на половината. Да бъдат намалени между 30-40%, около 30-40%. Също така трябва да бъдат укрупнени и районите за планиране, както вие споменахте. В момента те са 6. Две от тях не отговарят на условието за брой на населението. Ако се махне София като град, Югозападния регион също не отговаря за брой на населението като цяло. Това възпрепятства интензитета на помощта, която се оказва от Европейския съюз. И тази реформа
беше отлажена на два пъти, когато имаше възможност да бъде проведена. Сега предстои следващите години, отново трябва да бъде отворен този въпрос и да се реши по правилния начин. Тоест има доста въпроси, които трябва да, които касаят местната власт и местното самоуправление, но те трябва да бъдат решени, да има консенсус на национално ниво. Доколко, ако говорим за регионален принцип, доколко и през вашите очи, като хора, които произвеждат и движат икономиката, Северна България изглежда по различен начин от Южна? Ами, това може да се види от обективната статистическа информация. Брутният вътрешен продукт на глава от населението се различава значително от между Южна и Северна България. И това се дължи на, до голяма степен, но на инвестициите, които бяха насочени към Южна България последните няколко години. Знаете за инвестициите в Тракия, икономическата зона, в Стара Загора, в Пловдив, в Бургас. В София голяма част от инвестициите се насочват, даже доста голям процент от инвестициите се насочват в София. И малко или много Северна България, Североизточна, Северна Централна и Северозападна България изостанаха по отношение на инвестициите. Това съответно даде отражение и в доходите на населението, което пък се отрази в миграционните процеси, т.е. имаше доста по-интензивни миграционни процеси от Северна България към Южна България или от Северна България към чужбина, отколкото в сравнение с Южна България. Това е рефлектирано на бизнеса само в посока липса на работна ръка или по друг начин? По всякакъв начин. На първо място липса на работна ръка, но също така и като потребление. Липсата на хора и хора с по-малко доходи потребяват по-малко, което пък намалява търсенето и съответно производството в тези региони. Важен елемент, говорейки за местна власт и бизнес, е сътрудничеството на местната власт на местно ниво с бизнеса, който се развива в съответния регион. В момента действат съвети за сътрудничество, които обаче до голяма степен са така действат проформа и нямат така не дават съществен резултат. А там е място, където да се обсъждат местните проблеми и да се търсят местните решения. Защото в тези съвети за сътрудничество, освен на местната власт, кмет, общински съвет, участват и представителите на бизнес организациите на местно ниво, както и представителите на синдикатите на местно ниво. Това до голяма степен е важно от гледна точка на взаимодействието между различните участници, от гледна точка на възможностите за подобряване на средата, за насочване на инвестиции, за даже и ако искате да погледнем от гледна точка на съответствието на образованието с нуждите на бизнеса. Защото до голяма степен план приемът, който се осъществява по общини и по региони, той не е съобразен с нуждите на бизнеса, който се развива в тези региони. Въпрос на диалог казвате с новите кметове, с общините, с общинските съвети, за да може в партньорство да изгладите всички тези проблеми. Благодаря ви за участието. Това е финала на предаването днес. Останете с нашата програма. Следва прогнозата за времето и централните новини.